Така, здравейте хора! Идвам от лекаря. Днес ще пробваме странни работи от Съединените щати и Англия. Тези такива работи. Отиваме в колата. Така. Ох, боже! Ето, пълна турбичка. Три неща съм взела. Първо започваме с най-интересното за мен, което са ето тези. Има и с панда, с мече, крава и зайче. Нека да ги отворим.